добре, обложи ме коментарът ти за този двубой. Ами, наистина, натиграхме с футболни качества отбора на Локомотив София. Заслужено победихме. Това, което искахме от първата минута, да наложим нашата така агресивната игра, мисля, че да получи този матч. Има още какво да съживае. Но мисля, че днеска бяхме за мен отбора, който диктуваше и доминираше. Често статични положения отключват подобни мачове, така се случи и днес. Знаете, че вече в футбол 70% от головете стават от статични положения, така че имаме добри изпълнители, точно го показа днеска. Се радвам, че победихме отбора игра много добре и зарадва тази публика. Аз четох интервюта, гледах матча с Берой, четох ваши изказвания и след матча с Гоце Делчев, че вие не бяхте доволни от играта на отбора. Промениха се нещата, като че ли сега? Ами аз мисля, че се промени и то се вижда. Имаше всичко. Мисля, че по този начин трябва да играем. Има още какво да надграждаме, не трябва да се заблуждаваме. Ако искаме да бъдем отбор, който да побеждава не само в България, и навънка. Така че има доста какво да работим, но съм доста радостен, че момчета днес излезнаха и показаха, че могат да играят.